Happy birthday to you. Happy birthday. Saše, Saše, Saše. Saše, be. Ej, Saše. Ne be, ničko. Nenada. Kameru, ognat li si? Тази стъпна персона. Баджо, ще злом ги да има. Да изпразняваме мигновенно, когато видим патрулка. Здраве! Мой да ме изрежат между друг. Желая за Сега ще направихме ти един малък подарък тук с групата. Искам да ти кажа, че беше много трудна задача. Хората много се постараха. Вложиха всичко от себе си. Така че надявам се да ти хареса клипа. Бати Сашо. Бато Саше. Честит. Честит. Рожден. Ден. Ден. Окей. Чу-чу. Честит рожден ден, скъпо братленце. Цялото семейство ти пожелаваме да бъдеш жив и здрав, много щастлив, много обичан. Ти много да обичаш, да постигаш всичко с лекота и да живееш такъв живот, за какъвто винаги си мечтал. Това, което винаги съм казвала, и то на много хора съм го казала, е, че ти си моята гордост и че дори да имам 100 000 други животи, искам във всичките все ти да ми бъдеш брат, все ти да си моят брат. Ти си просто един прекрасен човек. Пожелавам ти също така да бъдеш заобиколен само и единствено от истински и стойностни хора и приятели. Бъди и пребъди. Знай, че винаги, независимо кой къде се намира, независимо колко сме далече, ние винаги сме с теб и винаги можеш да разчиташ на нас. Честит рожден ден, обичаме те! Каменов, логнат ли си? Добре, айде. Честит рожден ден, Саше! Бъди жив, здрав и много щастлив, момче! Режисьора каза да разкажем нещо набързо, затова няма да отнема много времето на другите. Но има една история, където никой няма да я забрави, и то няколко определени момента от тази история. С тебе тръгвахме за едно парти в Сърбия. И няколко дни преди да тръгнем, ме попита, така помежду другото, в офиса: "Абе, Аче, хъркаш ли?" Тогава съм сигурен, че не подозираш какво те очаква в деня след партито. И никога няма да забравя и момента, в който събудих се, отидох до банята да си сложа лещите и излизам. Това, което го видях, ми се е запечатало, все едно ми се е случило вчера. Беше легнал на леглото, хванал с две ръце за вивката, дигнал я до врата, така мигаше и каза: "Аче, добре, че не хъркаш, брат." Саш, още веднъж бъди жив, здрав, много щастлив и много обичан. Пожелавам ти всичко, което си пожелаеш, да ти се сбъдне. И вярвам, че ще е така, защото си готин човек. Благодаря ви за обаждането. Здравейте, приятели и неприятели и ти рожденико. Появявам се, за да ви кажа няколко хубави думи за тази стъпната персона, с която ви е събрал всички на този ден. 3 дни и 3 нощи мислих. И нищо. Нищо лошо. Не измисля. Колко ли време ще е нужно, за да кажа всичко хубаво за приятеля ми Сашо? Сашо, ти си един наистина добър приятел. Пожелавам всичко хубаво на този свят. Хубави жени, бързи коли, дребнаво, здраве, щастие, любов, бързи коли, хубави жени. Чичо Сашо, ти си. Казват, че мъжете с времето стават все по-добри, като виното отлежават. Така че смятам, че за тебе това важи с пълна сила. Всяка една година така ставаме все по-мъдри, по-опитни. Така че ти прибавяш още една година към своето израстване. Пожелавам ти да продължаваш след така да се развиваш положителна насока. Какво ти поставиш за цел да го изпълниш, каквото си пожелаваш да го реализираш. Какво друго да ти пожелая? Здраве, късмет, щастие, всички останали неща, които всички останали хора, които ги имат тук на клипа и ги нямат, и ги желаят от все сърце.
Тя продължава си след така готин, верен приятел. Аз имам една история. Неслучайно съм тук в гората, в Дънгорите, Лилейски. Няма липсват ни само скалите. Ако помниш, ние скоро си говорихме за тази случка, където поставихме нашето физическо оцеляване на изпитание. Точно там, където ще гледаш клипа и сме в момента на вилата. Това изкачване до прословутите скали и слизането от там на може би 4-5 промила алкохол. И то мисля, че поставихме много такъв рекорд за изкачване и за слизане, което никой не може да го подобри. Като изключваме другите работи, които правихме горе на скалите, разбира се, с връщането на поръчките. Така че имали сме много интересни и забавни моменти и всякакви трудности. И вярвам, че най-доброто първо предстои, както се казваше в една реклама. Бъди жив и здрав! Братчет, честит рожден ден! Да си жив и здрав, да изкараш минимум още два пъти по толкова. Много късмет, усмивки, щастие, успехи. За напред да има още много пъти поводи да ходиме заедно на сръбски дискотеки в Гърция, на сръбски журки. Да питаме местните, знаят ли сръбски или македонски, и като ни кажат къде е дискотеката, ние винаги да тръгваме в другата посока. Трябва да се усъвършенстваме, когато ходим на дискотека, да вдигаме над главата ни стол с една ръка, а не с две, защото с две всеки може. Да се напиваме, да спиме по шезлонгите, сервитьорките да ни търсят джапанките, да пееме Смърт за Шиптера, само ЦСКА и така нататък за Левски. Да изтрезняваме мигновенно, когато видиме патрулка, и като цяло да си скарваме готино, весело, както винаги до сега, и разбира се, много да хъркаме. Саша, здравей! Щит рожден ден, брат! Желаваме ти много здраве, щастие! Любов, късмет за всичко, много спътнати мечти, всичко най-добро сега ще ти пожелаваме и сега малко... Сериозните пожелания! Значи, да успееш до такава степен, че да те обслужат само частни сервитьори, да поддържаш футболните умения. Сега за ските знаем, че си ски инструктор, това е ясно. Така, брат, жив и здрав, всичко най-хубаво. На здраве! Знаеш! Е, Саше, честит рожден ден от мене. С много здраве, щастие, късмет, любов, пари и така нататък. Всичките. Без да пропускаме. В момента се намирам на място, което е свързано с доста голяма част от детството ти или там поне ученическите ти години. Мисля, че може би е ясно на къде. Няма се върта повече, ще развала кадъра и монтажиста ще вика върни малко, върни малко. Намирам се в момента на езерото Панчарево. Да ти отправя едно предизвикателство. Ако изчакам още малко, ще дойде. Ще дойде. Виждам. Наближава. Да, предизвикателството е свързано и с място, където съм в момента. С тия сме се тролили по глупавия начин. Ще се тролим сега по друг начин, по-оригинален. Този по-конкретно, който гребе зад нас, може би е някой твой съученик, някой твой съотборник или така нататък. Не го знам и не го познавам. Напълно случайно се появява в момента в кадър. Предизвикателството ми е да те видя как на тези години, да не казвам, че в цифрата, как правиш една дължина в двете посоки. Или там дължина ли, как се казва. Не съм много наясно и с тематиката. Така че, това от мене. Баджо, здравей, бе, приятели. Понеже малко не мога да гледам още, но не значи. Не иска да ти правя поздрав, но митачето ми дава два кинта. Книжни, забележи, книжни. И се наложи, нали, да направя това обращение към нацията. Искам да си жив и здрав. Много успехи да имаш. Ти си кадърно момче, така че няма как да не ги имаш. И друго, какво ти пожива? Като отидеш на Перла, Веско само в тебе да гледа. Като ходиш на минерален басейн, да нема сварени яйца. И най-важното нещо, зимата бирата да е тъмна, лятото да е бургаско, знаеш. Имах майната черпа един тютюн за наргиле, ама
Надявам се да стане преди 40-те годишния. Жив и здрав сигурно. Здрасти, бърчет. Коста, да знаеш, свърши ли си ми цигарите да вземеш от баща ти някакви и да ми донесеш? Честит рожден ден, Саше! Цепим си дърва! Цепим си дърва! Цепим си дърва! Ти е толкова. Честит рожден ден, брачет! Да си жив и здрав! И прав! И прав! И другото, да. Пожелаваме ти много здраве и всичките традиционни неща, като щастие, любов, пари. И джагара-джугара, и да си магистрат. Магистратурник. Магистър. Магистър. Много пътувания, още повече, защото вие бая си житкате, ама още повече. Много поводи за усмивки и хубави, щастливи моменти. Шезлонги да има, ама да не летат. И накрая да те поздравя аз лично с една математическа задача. Значи, един рибар лови на реката, този път не е Струма, а е Марица. Абе, мали ги тия задачи, бе! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Бомбонко! Happy birthday to you! Изненада! Едвам те издебнах да излезеш, че да успея да се запиша най-накрая. Честит рожден ден, Бомбонко! Да си ми жив и здрав, много обичан от мен. Желая ти много щастливи мигове, много пътешествия да имаме по света и у нас. Успешно да завършим ремонта, да се надяваме тая година, може айде и до година. Бъди се така мил, добър, всеотдаен, любящ. С лекота постигай всичко, което си си намислил. Аз винаги ще бъда до теб и ще те подкрепям. Много целувки. И много те обичам. Чао! Колко е трудно да снимаш клип. Бах ти селфи стикли. Знам, Мис Тигрова мога да хейта това, че това ще е много сложна работа. Не забравяй на аргилето. И колко накъсен ще е този клип. Па, аз се пребия. Там уния пичове в далечината на палатката силно си мисля, че съм ненормален. Абе, а това какво е зад мене? Асене, върни малко, върни бе. Как слезах до тука, сега не знам как се кача. Ба. То не идва, бе! Той е фанал нагоре по реката. Майто, ето мисли сам, че си говоря сам. И както всяка година, и тази година сме достатъчно креативни с глупостите, които мога да измислим за рождения ти ден. Това ще познай къде сме да си да пазариме с Бат Денчо. Малко иновативни нови подаръци. Купили сме ти на джумбо турбичка. Айде обратно. Поне ще има как се пребивам за твоето пожелание. Тока ме се лъзи. Май време си, хора. Айде, честит рожден ден.